Телевизия Европа, предаването е Свободна зона, аз съм Георги Коритаров, слушате ни в ефира на Радио Европа, новините е сега, 105.6 за района на София. Мой гост сега е председателя на Земеделския съюз Александър Стамболийски, Спас Панчев, който отскоро е независим депутат. Казвам му добре дошли, господин Панчев. Благодаря ви. Ще си говорим за шансовете, които се откриват пред Земеделския съюз след напускането на коалицията, мисля, че беше БСП за България. Така. Шансове, които открояват един основен сред тях, възможността да се търси нов път за земеделско обединение, нов път за създаване на един устойчив и автентичен център, който обаче да даде допълнителна стабилност. Между другото, преди да започне нашия разговор, ще имаме възможност да чуем премиера Борисов, който в Страсбург пред Европейския парламент ще представи резултатите от българското председателство. Приоритет. Надявам се, господин Борисов, като премиер, ще продължи на бъдещи съвети да продължи да подкрепя инициативи на Европейския парламент, за да се стигне до по-бързо споразумение за реформата на предоставяне на убежище. Искам да му благодаря за отличното сътрудничество, както и за гостоприемството, което показа към Европейския парламент. Случват се такива неща, тасманийски дяволи има не само у нас, но и вероятно те са се разпространили в много ключови за Европейския съюз институции и създават такива тролски проблеми. Сега някой е прекъснал, както се казва, кабела. Жицата е скъсана и сега трябва да се кърпи. Разбира се, това е в стилистиката на онзи високоинтелектуален хумор, какъвто може да проследите само тук в Свободна зона. Ето защо, докато там възстановяват звука, ние ще си говорим, защото темата вече е Европейски съюз, разбира се, по земеделската тема ще имаме време да говорим, но да използваме, да вкараме контекст на това, което е събитието. Каква е оценката на Земеделския съюз за българското председателство на съвета на Европейския съюз, господин Панчев? Има ли нещо, което ви прави различни и самобитни като оценка? 6 месеца не е дълъг период, не е време, в което очакванията трябва да бъдат много големи, но 6 месеца е време, в което можеш и да покажеш възможностите на държавата ни и да намериш това, което България има нужда като подкрепа от Европейския съюз. Мисля, че в голяма степен ГЕРБ успяха през тези 6 месеца да свършат доста работа. Не започвам с Западните Балкани, защото за мен това е наистина важна тема, но към нея ще се върна след малко. България като член на Европейския съюз вече 11 години има много, което и получава, а и очаква да получи от Европейския съюз. На мен много ми се искаше през тези 6 месеца, тъй като аз съм лидер на земеделска партия, това, което българските земеделски производители не успяха да получат през тези години, изоставаха от това, което
водещите европейски и по-старите европейски държави получаваха, да се опитаме малко да сме по-полезни към тях. За съжаление, това не се случи. И тук отново аз искам да кажа, че сме в дълг към тези хора, които ни хранят. За съжаление, не така както в миналото, но има възможности да се работи в тая сфера и аз се надявам, че опита, който доби България от председателството, срещите, които и министъра на земеделието имаше с колегите си от Европейския съюз, ще му даде възможност на него, благодарение на по-добрите контакти, да се опита допълнително да реши някои от големите проблеми, които има пред българското земеделие, селско стопанство, хранителна промишленост и така нататък. Знаете ли обаче, опитвали ли сте се да потърсите и политически отговор, защо не всички интереси на българските земеделски стопани и производители са били защитени? Не е ли един от проблемите в продължаващото обстоятелство, че няма единен политически субект земеделски съюз? Да, това, че земеделците са разединени в България, наистина е проблем, защото няма една обща реална закрила, защита на българското земеделие от една силна единна партия. И вие имате основание да попитате така ли? Аз казвам да, така е. Не може да има 29 партии и крилца земеделски. Вече за радост не са толкова, но все още 4-5 съюза земеделски, които работят разединени, разделени и не могат да насочат заедно усилията си към едно по-добро бъдеще на българското земеделско производство и на българските земеделци. Имам един много силен спомен, то е горе-долу към 1 май 2004 година ориентиран, тъй като тогава се случи разширяването на Европейския съюз с втората вълна от 10-те страни, сред които беше Полша. Полша тогава показа пред цяла Европа и конкретно пред Европейския съюз как се защитават прагматични интереси точно до последния момент, защитавайки своите разбирания за квоти, принципи и правила в глава земеделие. Само че в Полша по това време имаше силна земеделска партия и имаше концепция за земеделието. А просто в България като че ли още няма изведена такава политическа надстройка над темата земеделие, която да бъде политически представител, силен. Дадохте пример с Полша. За мен Полша е един положителен пример в прехода от социализъм към съвременен строй. Полша успяха да запазят това, което имаха в земеделието и да го доразвият. Докато ние, ако се върнем в годините на прехода, началото на 90-те години, ще видим, че от едно добре организирано кооперативно стопанство с прилична механизация, напояване и успехи в всички области на земеделието, ние допуснахме да се разкъса земята, да се раздаде на старите собственици в реални граници, вместо да запазим ония възможности, които даваше кооперативното стопанство, да запазим напояването като една особена част в земеделието. Над 2000 язовири имахме, над 12 милиона декара постоянно се поливаха. Ние тръгнахме към разрушаване на земеделие, на скотовъдство, животновъдство. Кога? Веднага след 91-а година започна този процес с разграждането на земеделските стопанства, с унищожаването на научните институти, в които България имаше огромен опит и ползи. Не допускате ли грешка с годината? Не случайно ви питам, много силен ми е спомена от политическия доклад на Петър Младенов от декември 89-та година, той беше публикуван на 12 декември в работническо дело,
И особено силен ми е спомена от неговата констатация, че управлението на Тодор Живков е унищожило селското стопанство в България със създаването на аграрно-промишлените комплекси. И това беше много подробно развита теза и тя беше приета от тогавашното ръководство на все още комунистическата партия. Никой не възрази. Дори земеделците тогава в все още деветото обикновено народно събрание не възразих. Така че просто ми е трудно да си представя как два пъти изцяло може да бъде унищожавано каквото и да било. Дори селско стопанство. Веднъж от Тодор Живков и втори път след 91-а. Или го е унищожил Тодор Живков, както убедително доказа Петър Младенов, или след това просто са правени опити за неговото съживяване. Като земеделец, аз бих се радвал, ако бяхме запазили земеделието от времето на Тодор Живков. От това кой период? До 88-ма година. Не, защото те много по-рано са аграрно-промишлените комплекти. Тоест Петър Младенов не е прав в тази оценка, така ли? За мен ТКЗС-тата, които бяха създадени като възможност за кооперирано производство, беше наистина една много добра стъпка. Аграрно-промишлените комплекси ликвидират това? Въвеждането на аграрно-промишлените комплекси наистина променят обстановката, но така или иначе се запазва възможността механизирано, кооперативно да се отглеждат земеделски продукти и България до 1988 година беше водеща държава, да не кажа от най-добрите, защото едно почетно 27-о място тогава беше наистина нещо много добро, а сега сме далеко над 70-то място. Да, обаче прави ли ви впечатление, че сега се дават оценки на парче? Голямата политическа оценка, която дава Петър Младенов тогава, нито е опровергана, нито е доразвита. Сега, например, когато питаме представители на БСП, не че много говорят или им се говори, но тези, които идват, те не знаят какво да кажат. Нито искат да критикуват Петър Младенов, нито са съгласни с него. Заедно с пропуските, България беше огромен производител. Днес това, което земеделието произвежда, е 15-20% от уния възможности, които според Петър Младенов с създаването на тези комплекси е разрушило земеделието. Грешката е друга, че ние позволихме да се унищожи кооперативното движение, да се раздаде земята на дребни парчета и все още толкова години след прехода ние нямаме закон за продажба на земята, закон за арендата, закон за комасация на земите, което не дава това възможност, не беше изключая... регламентирано в закона за земеделските земи, още Великото народно събрание го прие. Вие сте свидетели какво се случи след Великото народно събрание. И ако днеска ние се обърнем към онова време, ще видим, че имаме едно много развито монокултурно стопанство, зърнопроизводство, в което има много големи производители и едно, за съжаление, слабо овощарство, животновътство, зеленчукопроизводство и така нататък. Сега нещо, което е вече политическа тема. Вие напуснахте коалицията БСП за България. Има ли вече озряла идея Земеделския съюз Александър Стамболийски наистина да потърси контакти, например с Николай Ненчев, колкото и необичайно да звучи, но защо да е необичайно, след като Мун Джаин и Ким Чен Ун се срещат и си говорят за обединението на Корея, да не си говорят земеделски лидери. За да се обособи наистина едно специфично, автентично, хем земеделска по ориентация на интереси, хем консервативна по дух и по традиции партия. Защото вие казахте след напускането ми на БСП за България, да кажа две думи в тая връзка, ако ми позволите, и ще продължа това, по което вие ме питате.
През 1934 година земеделската левица се отцепва и се влива в Българската работническа партия. За съжаление, този процес води до обезличаване на левите земеделци. В нашата коалиция БСП за България има договор, съгласно който ние трябва да се явяваме само заедно в следващите избори. Местните избори са една от добрите възможности всяка партия да покаже присъствие в властта и да има свои кандидати и избрани представители в кметската и в общинските съвети власти. На нашия конгрес се реши, че ние трябва да продължим, както и до сега сме участвали в местни избори, да имаме право и самостоятелно, за да запазим там, където имаме наши добри структури, да участват в управлението. На база на решението на конгреса ни от 23-ти, ние напуснахме БСП за България, коалицията. Нищо не е естествено. Доброто, което като възможност има, е това, което вие ме питате. Силен земеделски съюз може да има, когато са обединени земеделците. Ние такава среща не сме правили тези дни, но ако искаме нито с Николай Ненчев, нито с Петър Ставрева, нито с Румен Йончев, лидерите на другите земеделски формации, но ние имаме практика да пием по кафе, да се виждаме и да обсъждаме въпросите. Тъй като земеделците, като партия със 119 годишна история, имат свои корени, имат свои съмишленици почти във всяко второ, трето семейство в България, поради историческите дадености, е добре този капитал от миналото да бъде обединен. И такава среща аз предвиждам да проведа и мога да си говоря и да. С тримата от... И се надявам ние да имаме едно споразумение за съвместно участие в местни избори, защото земеделците ги има. В селото повечето хора са вид наши съмишленици. Така че по-малките градове сред интелигенцията, така че аз се надявам това да е един положителен процес, който да доведе до един по-добър успех на земеделците като цяло в България. А бихте ли приели покани за участие? Сега тук не е толкова голямо студиото, но в участие по двама, да речем, вие и господин Ненчев или вие и госпожа Ставрева, в какъв смисъл ви питам? Просто от гледна точка на специфичен сондаж, макар и необичайно публичен, какъвто би бил в предаване, на възможностите за намиране на обединителни позиции, които да станат основата за наистина защо една коалиция Земеделски съюз да не участва наистина на изборите. Това би било изключително интересно начало. От създаването на БЗНС 1899 до 1919 година БЗНС е бил единна партия, която е обединявала близо 75% от българското население. В тези години се е работило заедно, единно и за първи път в 1919 година Драгиев отцепва част от земеделците. И след това, особено след 9-юнския преврат, започват да се създават различни партии, земеделски крилца и така нататък. Ние реално нямаме проблем да седнем и да говорим заедно, защото ние защитаваме интересите на българския селянин, на българския земеделец, на земеделското производство и като практика, вероятно останало от миналото, всяка голяма партия би искала да има при себе си, да привлече някой от земеделските съюзи. Защото все още има земеделци в България, има земеделски формации и това остана така с голяма сила след 91-а година наистина, когато и СДС, и БСП, и другите партии имаха около себе си някоя още земеделска формация. Още повече периодите, когато бяха коалиции, тук ще направим пауза, ще има новини от студиото.
извинете, така че нека да ги чуем и може би отново ще се опитаме да направим връзка с Страсбург.